танцьорите на фолклорен танцов театър Найден Киров репетират в залата. На 3 март те ще омагьосат русенската публика на тържествения концерт в доходното здание от 18 часа. През 2015 ансамбълът става на 55 години. Ще ги отбележи грандиозно през лятото. Къде обаче живеят костюмите им и колко са на брой? Влизаме в царството на народните носии. Костюмите, с които фолклорен театър Найден Киров разполага, са над 1200. Точна бройка не можем да кажем. В смисъл такъв, че ние имаме и така на части подредени костюми, които сглобяваме в определени моменти. И имаме от абсолютно всички фолклорни области на България. Северняшки, доброжански, тракийски, пирински, шопски. Най-старият костюм на фолклорен танцов театър Найден Киров е на 50 години. Той се е предавал през поколенията, но е жив и до днес. Танцорите го обличат в най-новата постановка «Игри из Добруджа». Премиерата й е на юбилейния спектакъл през юни. Как се изработват носиите? Трудно се изработва, когато искаш да го направиш наистина така да бъде много близко до оригинала. А повечето от нашите костюми са точно такива, защото материята е такана, бродерията в повечето случаи е ръчна. Така максимално, когато сме ги правили, сме се стремяли да бъдем близко до оригиналните костюми. Оттам идва и красотата. Муниела Добрева допълва, че освен красиви, всички костюми са изключително удобни и не излъга. Костюмът, който съм облякла, е от пиринския край. Характерното за него е, че той е изцяло ръчна изработка. В него са танцували наистина много жени, защото той е на цели 25 години. В костюмите на фолклорен танцов театър Найден Киров ще се пременят още много поколения, които ще продължат да радват зрителите и да прославят Русе по света.